И сега, Дими, може да разбудиш гласа си да ми кажеш къде се намираш. Мисля, че съм в някаква голяма зала, която е от някаква огромна сграда. Не знам каква е. Тя е с все едно златни такива блестящи стени. И пред мен има нещо като трон, блестящ, с една звезда отгоре. Какво е това място, знаеш ли? Не мога да определя точно. Нещо като някакъв, не знам, дворец, замък. По-скоро дворец. Ти какво правиш там? Изниква ми в съзнанието като все едно древноегипетско нещо такова. Значи държавата е? Много древно. Може би Египет, Месопотамия, нещо такова ми е. Кой век? Първата мисъл. 7 преди новата ера. Добре. Не знам. Ти какво правиш в този момент там? Стоя просто в средата на тая зала, по-близо така до трона на някаква пътека и оглеждам. Добре. Сама съм, няма никой около мен. В тази зала има ли някъде огледало, където можеш да се огледаш? Или прозорец? Няма прозорец. Огледало? Не, няма огледало. А знаеш ли дали си мъж или жена, или дете, или мужа? Какво си? Това е много хубав въпрос, защото се усещам повече като мъж. На каква възраст? Млад. 17-18. Добре, погледни се надолу и ме кажи с какво си обут. С сандали. И сякаш съм гола до кръста, по-скоро, с някакво като нагръдник, такъв цветен нагръдник и такава препаска, някаква, не мога да определя каква материя, кожена все едно. Кожена е. А краката ти какви са? Боси обути? Сандали. Сандали са боси крака? Боси крака, мръсни, да. чисти? Чисти са. Чисти. А кожата ти тъмна или светла е? Тъмна. Но не е много тъмна, а между такава като мулата. Все едно загоряло от слънцето. А в лице знаеш ли как изглеждаш? Симпатично. Косата ти каква е? Дълга? Сплетена е на плитки. И е дълга, с бретон на плитки и дълга. Пак на плитки. Погледни се в очите и ми кажи какво виждаш там. Каква емоция изразяват? Много спокойствие и доброта. Много спокойствие и доброта. Как се казваш? Първата мисъл. Самсон. Самсон. Да. Добре.
Какво прави там Самсон в тази зала? Защо е отишъл там? Сякаш чака някой да дойде и да седне на трона пред него. Мгм. А ще дойде ли? Не знам. За сега няма никой празене. Хайде да се прехвърлим 1 час напред и да видим дали някой е дошъл. О, да, ето я, красива е. Хе-хе. Една много хубава девойка. Мгм. Много хубава девойка. И тя е в много пишни дрехи, грациозна. На колко години е тя? Изглежда малка. 15. Тя как е облечена? Тя е облечена като принцеса. Самсон какво изпитва към нея? Много топло чувство, много все едно е все едно е част от него. Имат ли роднинска връзка? Или не? Не, няма. А какви са? Близки ли са или не? Не, сякаш той за първ път я вижда, но не му е непозната. Но за първ път я вижда наживо. Мгм. Коя е тя? Каква е? Мисля, че е там, за да се ожени за тази жена. Той ли? Да, Мгм. сякаш е като об- как се казва, все едно му е обречена за него. а, и двамата трябва да се оженят. Но я вижда за първи път, така ли? Той я вижда за първи път, да. За първи път наживо я вижда, но не му е непозната. Не знам, може би е виждал на картинка, не знам. Но като образ не му е непозната. Мгм. Има много скъпа, много му е скъпа. Има край тях много хора вече. Не ги Мгм. виждам конкретно, но усещам присъствието. Много хора. Сякаш родителите й са там, някакви други хора. Напълни се с много народ. Мгм. Добре, хайде да проследим какво ще се случи в този ден. Хм. И той отива и й подава ръка, тя хваща неговата ръка, след което просто вървят, сега са в една градина, мълчат, не си говорят. Просто сякаш да си дигнал ръката, тя си е сложила ръката върху неговата и се разхождат, но нито един, нито другия говори. Но са тук са сами и някакви хора много зад тях вървят. Мгм. А Като какво свита се едно на това момиче, която да го пази. Но не са толкова близо. Тоест могат да си говорят съвсем спокойно, но и двамата мълчат в момента. Просто се поглеждат от време на време с усмивка.
А тя какво изпитва към него? М, също много привързаност. Сякаш от тези, които са любов от пръв поглед. Виждаш един човек и а, знаеш, че искаш да си там с него. Мгм. Добре, искам сега ти да погледнеш това момиче в очите. Как се казва тя? Първата мисъл. Не мога да определя. Какво виждаш в нейните очи? Любопитство. И на такова игриво пламя, че Ти познаваш ли в сегашния си живот? тази жена, Тези очи. тези очи, Приличат ли ти на очите на някой от сегашния ти живот? не. Не. Много са искрени, много са чисти, любопитни, изкрящи. Даже бих казала наивни. Добре, това събитие там в този ден, какво е? На какво ти прилича? Все едно среща за сватба между тези двамата, но е първа среща и те са предназначени да се оженят. А кой ги е събрал? Родителите им. Хайде да видим твоите родители. И майка ми също е облечена в някакви скъпи дрехи. Баща ми е много строг, изглежда, много мъжествен, много твърд като човек. Кажи ми, ти от бедно или богато семейство произлизаш? От богато. Брата или сестри имаш ли? Не знам. Не мога да кажа. Не знам. Мисля, че виждам едно малко дете, което се крие зад майка ми отзад. Като се едно много изплашена и поглежда крадешком между нея и между баща ми, които са прави застанали. Момче или момиче? Ами не знам. Такова, той е с дълга коса, по-скоро е като все едно момченце. Момченце. Но е по-малко. Примерно 4-5 годишно. А майка ти и баща ти от какво са богати? С какво се занимава баща ти? Ами виждам земеделие, земя, много полета, работници върху тях. Събират някакви неща, като не знам, сноп или какво е това. Земевладелец. А майка ти с какво се занимава през деня? Тя управлява къща голяма. Вие на друго място ли живеете? Не На в друго този място, дворец? не, тук сме поканени, тук не сме в своя дом. Да, хайде да видим, да разгледаме вашата къща, където ти си израснал. И хубава е, голяма. Сега някакси в главата ми вече не е Египет, а е Индия все едно. Много интересно. Изведнъж
изведнъж изникна Индия. И виждам като такъв много красива такава постройка, която е с много елементи, много орнаменти, голяма, с хубав двор, с градина. Не е дворец. Не е дворец. Но е красива и голяма и хубаво направена. С богато обзавеждане. Добре, нека да се върнем малко по-назад към твоето детство. И да видим то как е преминало. Когато си бил на 4-5 годинки. Виждам се в къщи, тичам в двора, има фонтан, около който си играя. Има някакви други дечица, които обаче все едно са деца като на прислуга, но си играеме с тях. Аз пак съм с дълга черна коса. Къдрава. Не много къдрава, но е дрибукли. Но е дълга. Но знам, че съм момче. Не съм момиче, независимо от дългата коса. Ти на тази възраст познаваш ли това момиче, за което по-късно се жениш? Не, защо нямам спомен за такъв човек. А кой и кога взима решението да ви събере? На 7 години съм. Да. И какво се случва? Показват ми като портрет мъничък на малко момиченце и ми казва, това ще бъде бъдещата ти съпруга. Кой ти го казва това? Майка ми. Да. А тя от какво семейство е? Майка ми ли? Не, момиченцето. Момиченцето... то е богато. То е облечено в много хубави такива чисти бели дрежки с някакви златисти като шевици. Сякаш има като малка, то не е корона, ами като все едно около главата, като някаква златна нишка. Усещам, че е по-богато семейство, но не знам, някакви владетели. Като все едно владетел на някаква област. Да. Ти когато я видя на снимката, какво си помисли? И когато майката ти каза, това е бъдещата ти съпруга? Никакъв интерес всъщност. Абсолютно никакъв. Добре. Хайде да се върнем сега обратно в онзи момент, когато се виждате за първи път. Между другото, в този период, между 7-та ти година и този момент, когато се виждате за първи път, има ли някаква случка, която е много емблематична за тебе и я помниш до ден днешен? Хайде да видим. Излиза ли нещо? Не, много спокоен живот. Много... Да, точно спокоен. Не виждам някакви сътресения, нещо от което... Но малко сякаш затворен. Затворен там в тази къща голяма с хубав двор.
Излизала съм, да, и съм се разхождала по пазар. Мгм. И виждам някакви сергии, виждам хора. А ходил ли си на училище? В къщи. В къщи съм се обучавала. Кой те е обучавал? Един много интересен такъв побелял човек с дълга брада. Все го виждам. Е идвал в къщи, така. В къщи, да. Добре. Добре, нека сега да се пренесем малко напред и да видим, след като ти се запознаваш на живо с това момиче, как се чувстваш на следващия ден. Щастлив съм. Щастлив съм и знам, че този ден е деня на сватбата ми. Следващия ден, след вашето След запознанство. срещата, да. Мгм. Добре, нека да видим как е минала сватбата. В радост, веселие, огромно тържество, с много хора. С много хора. Да. Има една нотка, която аз съм много щастлива. По-скоро съм щастлив от този човек и съм с нея и тя е прекрасна в моите очи, благоговея, като я гледам, но в мен има една нотка на все едно страх от отговорност, която ми се възлага след като се ожена за нея. Мгм. Тоест, все едно ми се възлага по-голяма отговорност от това, което съм очаквала да имам в живота си. А ти какво си очаквал? Да наследя баща ми и да управлявам неговото имение, а не да управлявам много повече хора, земи. Тя по-богата ли е от вас? Тя е много по-богата. Да, тя е много по-богата. И женейки се Но за нея. семейството й харесва нашето семейство. Аха. Уважават се. Двете семейства много се уважават. Добре. Явно е уговорен този брак заради това, че нейното семейство няма мъж, който да поеме тази отговорност и да управлява след баща й. Да. А тя има ли брати или сестри? Не виждам други деца. Сега излиза ли ти вече тя как се казва? Не, Добре. нямам име. Хайде да се пренесем 5 години след началото на вашия брак. В каква ситуация попадаш? Имаме малко момченце. Мгм. На каква възраст? Като гледам на около 2,5 годинки. Седнало е на земята. Ние сме пак в някаква стая. Той е върху някакви килими и просто си е седнал там и си играе нещо. Как се казва? Не знам. Не мога да видя имена. Добре. Какво изпитваш, като го гледаш сега? Много любов. Много любов.
И благодарност към жена ми, може би все още сякаш не мога да повярвам, че имам това прекрасно дете. Добре, приближи се към него. Искам да го погледнеш в очите и да ми кажеш, тези очи в настоящия ти живот има ли ги? Присъства ли тази душа? Дали съм срещала човек с тези очи? Дали ти напомня на някого, който познаваш в сегашния си живот? Истината е, че не мога да усетя такова присъствие в настоящия си живот. Добре. Добре. Нека да се пренесем още 5 години напред. Все още сме си заедно с моята жена. Тя какво изпитва към теб? Тя изпитва изключително уважение, привързаност, нежност, благодарност за това, че е с мен, спокойствие. Тя е много щастлива. Много е щастлива. Но много е спокойна, много мека. Това как те кара да се чувстваш ти? Прекрасно. Аз усещам цялата тази любов. В нея усещам тази любов. Тази душа познаваш ли ти и от други животи? Май съм ме срещала още веднъж. Не мога да кажа точно обаче кога и какво се е случило с нас. Добре, нека да се останем сега в този живот, който гледаме сега. И да се пренесем още 20 години напред. Доста сме поостарели и побелели. Но все още много хубаво чувство, много любов, много уважение, много красота в тези отношения с нея. Имаме много голям син. Има още деца, обаче не мога да определя още 2, мисля, които са по-малки. Къде живеете? В нейния дом. През цялото време се живеем в нейния дом. А как протича управлението на имуществото? Това, от което ти се притесняваш? Аз усещам моята... Сякаш благодарение на нейната вяра и безкрайна любов и много подкрепа се усещам силен и способен и нямам никакво съмнение, че правя нещата по верния начин. Мисля, че сега, връщайки се назад, си давам сметка, че не съм се чувствал
достатъчно достоен за тази прекрасна жена и съм се съмнявал, че тя ще ме подкрепи. Мгм. Но виждайки цялата нейна любов и подкрепа, всичко това е изчезнало. Мгм. Как минава един ваш ден от сутринта до вечерта? Опиши ми го. Ставате сутрин. Да, ставаме сутрин. Закусваме заедно с децата. Последно те колко са на брой? 3. Мгм. 3 са. Да, 3. Какви са? Голям син, момиченце, което е средно, и малко момченце. Разликата в годините между другите две е доста голяма, между другото. Първото е голямо. Наистина е голям. 20-30, вече голям мъж. А другите две са примерно на 11 и третото е малко. На 3. Мгм. Много странно. Да. Закусваме, след което аз отивам по своите дела с някакви хора, си говоря. Не знам тя какво прави, аз не съм с нея. Явно се грижи и за къщата, за децата. И вечер се събираме отново, за да вечеряме. Мгм. Разговаряме кой какво е правил. Тя ми разказва за децата. За големия ни син, който трябва да се научи да бъде управляващ. Мгм. Казва ми, взимай го по-често със себе си, за да се научи. А той има ли желание? Има голям респект към майка си и към баща си. Много уважение. И уважава тяхното решение. Тоест, не мога да определя дали иска или не иска, но сякаш е приел, че това е съдбата му. Мгм. Не се противопоставя, не е недоволен, не е някакъв, как се казва, който да се бунтува. Не, приел го е и за него това е нещо нормално и естествено да се случи. Но много интересно, той не е женен, той е сам. Мгм. Каква е причината? Ами казва, че му е дадена свободата да избере, да избере сам жената, с която иска да бъде. Нещо, което е много либерално от страна на родителите. Мгм. И все още не се е И избрал. все още не е избрал, не. Не. Но някак си много интересно, родителите му не го притискат. Може би, защото сами са избрали а, да му дадат тази свобода. Някак си, сякаш те казват, ние имахме невероятния шанс и късмет и Божия воля да се обичаме от пръв поглед, Мгм. но някак си не вярват, че това е все едно съдбата на детето им и затова са го оставили само да реши. Мгм.
Добре, нека да се пренесем още 20 години напред във времето. М. Ние сме се пенсионирали вече. И от всичко се ръководи от големия ни син, който вече е женен. Мгм. Женен е, да, има деца, 2, които даже са на 12, 13, 14 години. Как гледате на неговата съпруга? Тя е много, много добра жена. Много добра жена. Ние сме доволни и щастливи от това, че я е избрал. И сякаш сме и доволни от решението, което сами сме взели, да го оставим сам да си избере. Мгм. А как минават, как преминават вашите взаимоотношения с жена ти? Много са спокойни, олегнали. Приятели сме, много добри приятели. Близки сме. Много нежност има между нас. Любов. Мгм. Добре. Кой първи си отива от живота? Тя. Кога? Сякаш малко след този момент, който сме... От какво умира? Естествена смърт. Ти как се чувстваш в този момент? Съкрушена. Съкрушен. Просто... Макар да осъзнавам, че имам голямо семейство, което е любящо и което е с мен все още, сякаш съм изгубила много голяма част от себе си. Мгм. Просто седя на един стол и по цял ден гледам през прозореца. Мгм. Така се виждам. И съм много тъжен. Много просто съм... Няма я радостта и няма това щастие, което е било. След нея колко време живееш? Виждам се едно 7 години. Мгм. Но до дълбока старост. Виждам се наистина много стар. С бяла коса. Голяма брада. Бяла. Сиво бяла. По-скоро не е съвсем. Но стар. Мгм. Ти от какво умираш? Естествена смърт. Добре. Добре, Дими. Сега вдишай и издишай дълбоко.
Искам да се издигнеш нагоре над този живот, който видях. Все едно се връщаш в духовния свят, обаче все още виждаш този живот някъде под теб. И сега усети как тази душа застава до теб. Това нещо случва ли се или не? Да. И как я усещаш? Спокойна. Светла. Сякаш пак отново виждам онези очи на игриво момиче с леко дяволско пламъче в тях, но много чисти. Добре, сега ти можеш да я попиташ всичко, което искаш. Кажи здравей. Здравей. Много се радвам да те видя. Много се радвам да те видя. И много ми липсваш. И много ми липсваш. Наистина много. Кажи сега, аз живея друг живот. Аз живея друг живот. И изглежда, че в него теб те няма. Изглежда, че теб те няма в него. Как си? Добре съм. Просто съм щастлива. Плача от щастие за това, че отново съм видяла, усетила това, което съм имала. Кажи сега, цял живот се питам. Цял живот се питам. Дали ще те срещна отново? Дали ще те срещна отново? Кажи ми ти. Отговори ми, кажи ми. Чуя отговора и го кажи на глас. Отговорът е пожелай ме отново. Попитай я какво не ми достига. Какво не ми достига? Да, какво не ми достига, за да те пожелая? Цял живот знам, че съществуваш, но не те намирам. Какво е нужно да направя, за да те пожелая отново да си тук? Позволи си да обичаш отново. Попитай какво ме е заключило за обичта. Какво ме е заключило за любовта? Тъгата и мъката. От това, че си ми изгубил. Задавай си следващите въпроси. На глас. Тук ли си в момента в този живот, който аз живея? Съществуваш ли в тяло в този живот? Да, и съм около теб. Кой си ти? Кой си ти? Познавам ли те? Кой? Не виждам конкретен човек. А име? А ще ми кажеш ли как се казваш?
Няма, много различни имена преминават през главата ми, но нито едно не е конкретно. Мгм. Попитай какво трябва да направя. Трябва ли да направя нещо конкретно сега, в този етап от живота си, за да пожелая искрено да се появиш и да застанеш и да влезеш в моя живот? И аз да те позная, И аз да те позная, да не те подмина. да те позная. Какво отговаря? Отговаря ми... Отговаря ми, вече знаеш, че съм тук и това сякаш е достатъчно, за да вляза в живота ти. Вече знаеш. Направи го. А кога ще се случи това? Много скоро. Това е. Мгм. И смее се, сякаш ми казва, много си нетърпелив. Много си нетърпелив. Аха. И се смее и закачливо. Добре, кажи така. Но изглежда, че ние няма да можем да имаме деца, както в предишния живот. Но изглежда няма да можем да имаме деца, както в нашия живот, който имахме. Аз имам дете. Мгм. Само това е. Аз имам дете. Други въпроси излизат ли ти? Много ми се иска да попитам дали ще живея с този човек в България. Много ми се иска да попитам. Той ще живеем ли в България? Не е сигурно. В коя държава ще живеете? В коя държава ще живеем? Казва ми в Австрия. Мгм. Защо в Австрия? Живееш в Австрия? Да, тук е животът ми. Но сякаш не иска да говори повече за този живот. Сякаш не бива да знам. Ага. Добре. Благодаря. Защото спря да се смее. Просто стана много сериозен. Някак Все не едно стига си питала. Точно така. Все едно Мгм. стига си питала. Това е нещо, до което не искам да ти казвам сега. Добре, благодаря. Благодаря от сърце. Благодаря ти от сърце за всичко, за цялата информация и за това, че пожела да дойдеш и да ме видиш отново. И дай от себе си някакъв подарък. Какво би дала? Какво бих дала? Мгм. Давам ти моето доверие. И много любов. В това, през което преминаваш сега. Нека то да ти бъде опора. Кажи така, благодаря ти от сърце
за това, че чрез теб аз познах любовта. Благодаря ти от цялото си сърце за това, че чрез теб, тази твоя прекрасна душа, аз познах любовта. Готова съм да те изчакам. Готова съм да те приема в живота си. Така ми идва. Добре. Добре, сега остави тази душа да се върне в нейния си живот. А ти насочи твоето внимание към твоя сегашен живот. И започни да си спомняш къде живееш сега, как живееш сега, с кого живееш сега. Може да повикаш пак бялото пухкаво облаче, да се качиш на него и да започнеш да се връщаш обратно. Виж планетата Земя, как навлизаш в нейната атмосфера. Как започваш да се спускаш надолу. Виждаш континентите. Потърсваш с поглед Европа. Намираш Балканския полуостров. Намираш България. Намираш Самоков, където в момента лежи твоето тяло. Тази сграда. Този офис. Дивана, на който лежиш. И онази частица от твоята прекрасна душа, която пътешества, се завръща обратно в настоящото ти тяло. Настанява се удобно в него. Сега си поеми дълбоко въздух и усети как вдишваш, дробовете ти се напълват.